Помниш ли времето, когато косата ти беше здрава, плътна и не се накъсваше? Съжалявам, че трябва да ти го кажа, но с всяко следващо боядисване и всяко минаване с пресата ще става по-зле. Разбирам те напълно. Чувстваш се излъгана от професионални съвети, от фризьори и ти е писнало да вярваш на реклами. Истината е, че боядисаната и термично натоварена коса има нужда от сериозно възстановяване. Създадах косологичния ритуал Моята броня, за да преоткриеш онази здравина и блясък, които мислиш, че си загубила завинаги. Това е твоя ясен план за пълно възстановяване на структурата и защита на всеки милиметър от косама. Започваме с Adira Celestial шампу, който хидратира в дълбочина и открепва структурата на косама, докато възстановява липидния баланс. Продължаваме с Twilight Conditioner, за да възстановим структурата на косама с хидролизиран кератин, витамини и аминокиселини и да върнем еластичността, която боите са ти отнели. И най-важният елемент – Divine Shield Protection. Това не е просто термозащита, това е бронята на косата ти срещу топлина и UV лъчи, която не позволява накъсването да продължи. Добавям и книгата Косология, за да разбереш как да спреш да бъдеш жертва на грешни процедури. Това е твоят 90-дневен път обратно към онази здрава коса, която обичаше. Твоят ритуал е тук. Кликни на бутона под това видео и да започваме!